Здравейте! Аз съм Даниел Димитров, готвач-презентатор във фирма Vera94, а iCombi Pro е конвектоматът, който осмисля всички мои идеи. Аксесуарите на Рационал, специално разработени, имат за цел да улеснят вашето производство. Не е необходимо да ви е трудно, когато може да ви бъде лесно. Използването на аксесуарите гарантира качествено изпълнение на вашите идеи в кухнята. Независимо дали приготвяте ала карт или блок хранене, аксесуарите на Рационал са тук, за да подкрепят вашето изпълнение. Качеството има име, а името гради увереност. iCombi Pro е тук, за да ви гарантира това. Заповядайте в нашите шоуруми в София и Варна, за да се убедите лично.